Три грешки, които скъсяват живота на маникюра с укрепване. Вашите клиенти оплакват ли се, че покритието не издържа? Ногтите ви се чупят, а гелът се отслоява. Грешка номер 1. Слаба адхезия към ногтната плочка. Нанасяте дехидрататор, база, но гелът пак се лющи. Най-вероятно не премахвате напълно липидният слой или използвате грешна материална система. Грешка номер 2. Гелът не се нанася равномерно. Слагате капка, но се разтича. Ногтят ви излиза крив или много плосък. Това означава, че не знаете как да изградите правилната архитектура. И грешка номер 3. Не запечатвате свободният край. Ногтите ви се белят накрая. Това означава, че не завършвате правилно свободният край или използвате твърде тънък слой. Запомнете, правилна подготовка плюс правилна архитектура е равна перфектен маникюр. Искате ли да научите как да накарате клиентите да носят ногтите ви 4 седмици без отлепване? Абонирайте се, ние ще коригираме грешките и ще подобрим техниката.